имаше няколко магазина. Този магазин, който, например, може да си купите кърпи, а също така и костюмчета да за обрязване, които са толкова популярни за този толкова важен за мюсюлманите момент. От тази уличка тук може да се шмугнете и да се скриете. Сега, нека да видим от тази страна, например, има това, което може да купите, са килимчетата за молитви, също така може да купите чехли, но нека да се върнем обратно към нещо много интересно. Това е този магазин, който се намира зад мен. Сега ще изляза зад кадър, защото тук ще имате възможност да видите един типичен за Саудитска Арабия магазин за подправки. Тук може да намерите абсолютно всичко, за което се сещате, всякакви аромати, но най-вече тамян, розова вода, портокалова вода, кана, хена, както и казват тук, и всичко друго, което сте виждали, а по-голямата си част, убеден съм, изобщо никога не сте виждали. Сега, нека да набие камерата върху тях, тук виждате всичко, което е необходимо. Камерата бърза, както винаги, но тук, например, може да видите от ясната страна, може да видите кана, с която може да се боядисате ръцете, а тези големи камъни са с аромати, които се начупват с чук и също така могат да освежат вашата стая. А в дълбочина, това е вече пещерата на Али Баба, където наистина може да намерите всичко, което да освежи стаята ви по доста невероятен начин. Не само стаята ви, а и вашето жилище. Предполагам, че сте намерили свой подходящ аромат. За съжаление, камерите все още не могат да записват аромати, но уверявам ви, тук наистина ухае страхотно. Ухае страхотно, а не лошо, както си мислят мнозина в джедалите.